Здравейте! Поводът да направя това видео е изказването преди седмица на депутата Тошко Йорданов, как ще си намерим и ще си внесем лекари, които да работят за $500 месечно. Ще си вкараме лекари, ще си вкарваме шивачи, ще си вкарваме готвачи, ще си вкарваме строители, за да работят за по-малко пари. И предполагам, всеки от нас знае, няма някой, който да се съмнява, че целта на всяка една фирма по света, на всяка една организация е да увеличава печалбата си. Това е единствената цел. По-голяма печалба. И съответно акционерите в фирмата и в организацията да увеличават богатството си и доходите си. Няма кой да се заблуждава, че има някакви други цели. И те ще си внасяме работници от чужбина за по-малко пари, само че плащаме им самолетните билети, транспорта, плащаме им квартирите, плащаме им сметките. И дали този работник идва по-евтино на българския работодател? Защото в една голяма фирма в България са си внесли 25 човека от Бангладеш, на втората седмица, като са им удържали парите за пътни, и хората са изчезнали за Германия. Нищо, че нямат право. И фирмата си остава с 3 месеца обработване документи, кандидатстване, ходене до миграция, плащане на посредници, за да дойдат тези хора тук. И на въпроса дали се струва всичкото това нещо, защо просто тези разходи по наемането на чуждите работници не ги дадат за увеличаване заплатите на българи. Отговора винаги е, че българите не са мотивирани, българите не работят, българите нямат отговорност, дисциплина, лоялност, добродетелите. Ето пак опираме добродетелите, които липсват като цяло в народа ни. И защо говорим за работниците? При работодателите положението е още по-зле, още по-страшно. Защото у работника няма отговорност, няма дисциплина, няма лоялност. Ами какво да кажем за самите работодатели, които искат такива хора с добродетели да им работят? Работодатели повече от 20 години съм работил като менеджер в големи фирми и съм се нагледал на какво ли не. Работодатели, злоупотребяващи с алкохол, злоупотребяващи с наркотици, злоупотребяващи с любовници. Ще кажете какво е общо имат любовниците в случая. Ами човека, щом лъже, не е искрен и почтен с жена си и с децата си в къщи, очаквате ли ще бъде искрен и почтен и честен с вас на работното ви място? Като липсват добродетели, като искреност, почтенност, честност, доброта, щедрост, защото работодателите, обществото, като направят някой друг милион, се изпарява доброто и щедростта от тях. Честността, коректността, тези добродетели, които все не липсват като общество. Знаете ли, може да проверите, има един експеримент, направен през далечната вече 1971 година от един психолог, Филип Зимбардо се казва, в Станфордския университет. Направил е експеримент човека с негови студенти, негови ученици по психология. Разделил ги на 2 групи, долу в мазето на университета ги е разделил на 2 групи, едните ще бъдат затворници, едните надзиратели. Като преди това ги е тествал, проверил ги да са психически здрави. Само след първия ден настава такова чудо. На първата вечер, само след един ден изкаран, единият студент, който играе ролята на затворник, тотално изключва психически. Повреден тотално. На втория ден страшни издевателства, ума не може да побере на Филип Зимбардо до какво се случва в експеримента, и на третия ден, даже на втория ден вечерта прекратявахте експеримента. Това се случва, разбирате ли, като дадете власт на хора без добродетели. Вече 35 години, не само работодателите, управниците на нашата скъпа родина, 35 години издевателстват над народа. Защото нямат добродетели. Те не са виновни.
Ние не изграждаме добродетели в децата ни, в поколенията и какво се случва? Най-богатата страна на минерални води, 3-4 в Европа по добив на злато мед, най-стратегическото положение в Европа между два континента, Европа и Азия, най-интензивният поток като сухоземна граница между Европа и Азия и най-мизерстващия, най-бедния, най-болен народ. Разбирате ли, хора? Без да изграждаме добродетелите в себе си, няма как да се развиваме като нация, да просперираме като народ. Вече в няколко видеа го повтарям, няма и да преставам и ще продължавам, защото явно това ще е мисията до края на живота ми. Написах един роман "Шанс за добро", в който в свързана история човек може да научи и да прочете как да развива добродетелите в себе си и в децата си. 27 значими, изконни добродетели, без които човека просто не е човек. И го виждаме всеки ден, за съжаление. Как човешкото изчезва у нас. Особено в България. Няма защо да се сърдим нито на управляващи, нито на работодатели, нито на работници, защото липсата си е вътре в нас. Липсата в обществото на добродетели. 27 на брой значими добродетели. Прочетете как да ги развивате в себе си и в децата си. Благодаря ви, бъдете здрави и умни!